Божести и крепкости и безсмъртни, помилуй нас. Свети Божести и крепкости и безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Христа Троица, помилуй ни, Господи, чисти греховете ни, влади, прости беззаконията ни, свети, прости изцеляващи ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да сте Твоето име, да дойде Твоето царство, бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес, прощавам дълговете ни, както ни прощаваме на длъжниците си. И не увеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Господи, да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето върху Твоят раб Михаил и да се отпечата кръста на Твоя народен син в сърцето и помишленията му, за да отбягва светата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, отречено да остане световното име върху него, като бъде съединено в удобно време с светата Ти църква и усъвършенстван чрез страшните тайни на Твоят Христос, тъй като живее по Твоите заповеди, като опазва печата неповреден, да получи блаженството на светиите в Твоето царство. По благодата и човеколюбието на Твоя народен син, Господ си благословен заедно с Пресветият благ и животворящ Твой дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дева, и с Тебе благосия Солнце правди Христос Бог наш, просвещае сущия от мен, веселися и Ти, старче праведни, приеми в обятия Свободителя душ наших, дарующего нам воскресение. Господу да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, истината от Твоето име, от името на Твоя народен син и Светия Твой Дух, възлагам ръката си върху Твоят раб Михаил, който се достил да прибегне към Светото име, се запази под покрива на Твоите криле. Отстрани от него старата у нас заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог, истинен Твой народен син, Господ наш Исус Христос, Светия Твой Дух. Дай му да постъпва според всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и го съедини с стадото на Твоето наследие. Нека се прослави върху него светото Твое име, името на Твой възлюбен син, Господ наш Исус Христос, и на животворящия Твой Дух. Нека очите Ти винаги милостиво да гледат в него и ушите да чуват гласът на молението му. Развесели го в делата на ръцете му във всичкото му потомство, и за да Те величава, като се покланя и слави великото Ти възвишено име, и да Те хвали винаги през всичките на живота си, защото Тебе успява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи, Савът Божий Израилев, който изцеляваш всяка болест и всяка немощ, милостно погледи на раба си, потърси, изпита и изгони от него всички действия на дявола, запрети на нечисти духове и ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като употребиш силното си действие, смържи страната скоро под нозете му и дай му да побеждава над него и от нечистите му духовете, получавайки от Тебе милост да се удостои с безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправи на Тебе Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни владико, Господи, който се творил човека по своя образ и подобие и се му дава възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха, не си го презрял, си родил чрез възчеличаването на Твоят Христос, спасението на света. Сам Те прими в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума, за да сява в него просвета на Твоето Евангелие. Привържи към живота му светъл ангел, който да го избави от всеки замисъл на врага, от лошо среща, от пладнешки демон и от лоши привидения. Изгони от него всеки лош нечист дух, който се строи да се загнезда в сърцето му. Изгони от него всеки лош нечист дух, който се строи да се загнезда в сърцето му. Изгони от него всеки лош нечист дух, който се изстрои се загнезда в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лъжта, дух на идолослужение и всяка користолюбие, дух на лъже, всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи го разумно овца на светото стадо на Твоят Христос, почтен член на църквата си, съсът осветен, син на светлината, наследник на царството, като преживее по Твоите заповеди, като запазва печата неповредена и уварена, дрехата незапетнена, да получи блаженството на светите в Твоето царство. По благодата и милосърдието и човеколюбието на Твоя народен син, Господ си благословен заедно с Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Отричаш се от страната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичката му гордост. Отричаш се от страната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичката му гордост. Отричаш се от страната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичката му гордост. Отрече ли се от страната? Отрече ли се от страната? Отрече ли се от страната? Духни и плина на страни символично. Така, страни. С Христа. Съединяваш се с Христа. Съединяваш се с Христа. Съединили се с Христа. Съединили се с Христа. Съединили се с Христа.
Христа и вярваш ли в Него? Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Исус Христос, Сина Божий единороден, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, но всъщност Отца, че свето всичко е станало, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се платил Дух Свети и Дева Мария стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилат и страда, бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, възлезе на небесата и си отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, който се покланя и съединили се с Христа. Съединили се с Христа. Съединили се с Христа. И в отвърнено се покланяш се и казваш, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Покланям се на Отца и Светия Дух. И Сина и Светия Дух. На единосъщната. Животворяща. И неразделна Троица. Благословен е Бог, който иска да спаси всички човеци, да достигнат до познание на истината сега и винаги, и във вечни векове. Амин. Господа се помолим, Господи помилуй. Владико Господи Боже наш, призовира Бъса Михаил за Твоето свято посвещение, достой Госта за велика благодат на Твоето свято кръщение. Снимат Неговите кости и го обяви за живот вечен, изпълним за силата на Твоя Свети Дух за съединение с Твоят Христос, за да не бъде вече черно тялото, а черно на Твоето царство. По благоволението и благодатта на Твоя еднороден Син, с който си благословен заедно с Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във вечни векове. Амин. Смир на Господа да се помолим, Господи помилуй. За този свят храм и за уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се освети тази вода със силата, действието и слизането на Светия Дух, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се изпрати благодатта на избавлението и благословението на река Йордан, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да дойде върху тази вода общителното действие на свръхестествената и божествена Троица, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се просветим с просвещението на разума и благочестието чрез съденето на Светия Дух, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се окаже тази вода прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да стане този, който се кръщава в тази вода, достоен за нетленното царство и да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да бъде сраснат и участник в смъртта и възкресението на Христа, нашият Бог, и да бъде тази вода за него баня на отдоволението за прощаване на греховете и дрека на нетлението, Господа да се помолим, Господи помилуй. За да може той да запази облеклото на кръщението и обручението с духа чисто и непорочно, страшния ден на Христа, нашият Бог, Господа да се помолим, Господи помилуй. Като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други целят наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи, защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги във вечни векове. Амин. Велик си, Господи, чудно са Твоите дела и нямаме достатъчно да ми да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, чудно са Твоите дела и нямаме достатъчно да ми да възпеем Твоите чудеса. Амин. Велик си, Господи, чудно са Твоите дела и нямаме достатъчно да ми да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега дойди, чрез съденето на Твоя Свети Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега дойди, чрез съденето на Твоя Свети Дух и освети тази вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви цари, сега дойди, чрез съденето на Твоя Свети Дух и освети тази вода. Амин. И дай благодатта на изкуплението и благословението на река Йордан, направи избор на нетленен осветен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещи за създанието, защото призвах чудното, славно и страшно за противниците Твоя име, Господи, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Молим се, Господи, отстъпят от нас всички въздушни смътни призраци, да не се открива в тази вода тъмен демон, нито да слезе с кръщаваният зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума, но Ти, Владико, направи всичко. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване, плът и дух, разслабване, окола и прощаване, прегрешения, просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на усиновление, облекло за нетление и избор на живот. Защото на Тебе подобава всяка слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалният Отец, Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. Вон ме, алилуя, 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 алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен е Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, всякога във вечни векове. Амин. Благословен е Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, всякога във вечни векове. Амин. Благословен е Бог, който просвещава, освещава всеки човек, идеш на света сега, всякога и във вечни векове. Амин. Вижте се отцапа. Баня. Даже време за баня. Баня. Високости на обществената баня. Михаил, съди народственото на Отца и Сина Духа ми, за изцеление на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ми се сътвориха и се дадоха, за да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Сега кръстница за ми Кръщава се Божият раб Михаил в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 Така този изпива. Сега го изтрите, обаче не бързате да го обличате, само го изтрите. Господи Боже, Вседържител, извор на благата, слънце на правдата, който за уния, що са в мрак, се направил да светне светлина за спасение. Чрез явяването на Твоя народен Син и Бог наш си благодарил на нас на недостойните многоценно очищение в светото кръщение и божествено освещение в животворното помазание, който сега си благолил да възродиш на опростетения си раб чрез вода и дух и си дарил прошка на волните и неволните му грехове. Сам Ти, благосърдни владико, се цари, подари му и печата на дъра на светия си силен, покланяем Твой дух, комуто се покланяме и причастието на стото Той драгоценната кръв на Твоят Христос. Запази го в Твоето освещение, утвърди го в православната вяра, избави го от лукави от всичките му работи и чрез спасителния страх пред Тебе. Опази живота му и душата му в чистота и правдата, като Ти благоугаждало всяко дело и слово да стане син и наследник на небесното Ти царство. Защото Ти си наш Бог, Бог, който мило и спасява. Тебе слава отправяме с Твоят народен Син. Пресветият благ и животрящ Твой дух сега и винаги във вечни векове. Амин. Кръстница след мене казваш постоянно амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Стриго се Божият раб Михаил в името на Отца. И сега. Може да видиш. И Светия Дух. Стой. Още веднъж само. Сега, че може да го обличате, но сме свършили, да обличате го свършите. Еличи во Христа, крестiste ся, во Христа, облекосте ся, алилуя. Еличи во Христа, крестiste ся, во Христа, облекосте ся, алилуя. Еличи во Христа, крестiste ся, во Христа, облекосте ся, алилуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Во Христа облекосте ся, алилуя. Еличи во Христа крестiste ся, во Христа облекосте ся, Господи, помилуй. Премъдро смирено да изслушаме Светото Евангелие, мирно всички. Ще се чете от Светото Евангелие според евангелиста Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време несете учениците духа в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус.
И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус заговори им рече, даде им си всяка власт на небето и земята. И тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, като ги учите да падат всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Само Святен си Митсо, святен си името на нашия Господ и с духът на нашия Бог. Ти се кръсти, се прости, ти се миропомаза, ти се освети в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Както беше първо. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за новопросветеният Божий раб Михаил, за да бъде запазен през всички дни на живота му вярата на чисто изповедание от всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение на Божията рабиня Искра, възприемницата, защото си милостив и човек любен с Бог и Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, пования наша, слава Тебе и живордани кръстите си изволи от на наша гора и спасение. Христос истинни Бог наш, молитвен пречистия, препорочен светия своя матери, светих славник, светих апостол, светих славник, заповедник, мучеников, преподобник и богоносник, Отец наших и всех светих, които ти спасет нас, яко балаки, човеко любят самин. Молитвен светих, Отец наших, Господи, Исус Христе Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Цялото кръвта се стои здраве спасен живот, вече на мен. Айде, ама. Виж, сладко е, виж. О, не, айде да го помиш, водичка много. Си само му планета ръчи. Айде, виж. Аз не мога да върчу го изядеш, ама запървиш. Това е сладко. Скъпи родители, да ви четим кръщането на вашето дете. От днеска Мишо е, че е православен християнин и носи името на един от най-големите войни в православната църква след Ангелин Цирил. Върху кръстницата от днес така пада голям товар, защото днес ти прегрижите да бъдеш духовен родител на своя кръщелник. Затова и те наричаме възприемници, понеже се възприема тази грижа. В този дух и ред на мисли трябва да протече вашия живот и да го направиш добър християнин, добър човек с висок морал. Това е твоята задача от тук нататък. Задачата на родителите е да възпитат своя син, че неговия втори дом, неговата втора майка и неговата кръстница. Защото връзката дадена от Бога е също толкова силна, колкото връзката между родителите и детето. Така че твоите задължения ще те куда да се позволите и помощ и да се грижи за него, не да се търсите. И търсите него не обратно. Дори да отиде в друг град, в друга държава, ти трябва да го търсиш, да се интересува дали е пропаднал нещо, дали живее добре и в някаква столичница. Така че отговорността ти е голяма. Трябва да си я възприемаш. На майката на тата, който желавам да стават родници и правници, живота здравето да направите Мишо. Неговата ще загаси. Да, неговата я загаси.